Често ли се караш с детето за телефона? Спри за момент. Чувам това всеки ден. Постоянно е на телефона, сякаш е зависим. Екраните обаче не са врагът. Истинският враг е липсата на смислени преживявания. Вместо тази вечер отново да се караш с детето, пробвай това. Първо, назови границата ясно. Без емоция, без пазарлък. Екраните приключват след 10 минути. Ще ти кажа, когато остават 2. Дай причина на детето, а не забрана. Кажете на детето, след това имам идея за нещо много по-забавно от телефона и ми трябваш точно ти. И сега дай мисия на детето, а не заместител. Имам нужда от теб. Можеш ли да ми помогнеш да направим кола от 5 неща вкъщи? Да намерим 3 различни листа навън. Да приготвим нова интересна салата. Да създадем заедно викторина за цялото семейство. Ако искаш детето ти да избира играта пред телефоните, последвай ме, защото точно това правим в Детска академия за успех.